Welcome to Zornica's TV show. The first half of the show is dedicated to Concordia University's most popular professor in the Computer Science and Engineering Department. Dr. Aiman Hanna holds four teaching awards at Concordia University, for which he was awarded in 1999, 2003, 2013, and in 2014. He says, "My concern, my duty, my goal is to make the university number one in Canada, if not the whole world." Dr. Aiman Hanna stands strongly for the university's success as he makes himself available for students 24/7, and he invests all his energy to deliver to students the necessary skills and knowledge to make a difference in the workplace. He is known for the following saying: "A university is built on students and for students. Take them out of the equation and nothing will remain." Just recently, nearly 200 students gathered on a late Monday night to surprise Dr. Hanna and congratulate him for his 30 years of teaching. The script went as follows. As Dr. Hanna terminated his lecture, some students make sure to keep him in class for questions. Meanwhile, all 200 students gathered in front of the class outside, ready to enter all at once. It was his daughter, who they brought to the university, that set the go signal as she entered Dr. Hanna's class first. "When you come to class first day, and he calls you by your name, when you reach out for your phone, you know it's danger zone. On and on the class goes on, don't get it, it won't go on. And it's time to end the day, but we just wanna stay." Dr. Hanna. Dr. Hanna. "As a CS undergrad, he's no doubt the best you'll have. His classes are always full, chairs outside you have to pull. On and on the class goes on, don't get it, it won't go on. And it's time to end the day, but we just wanna stay. He'll stay up late for questions, he'll answer late night emails, might even call you on the phone." Dr. Hanna. Guys, I really don't know what to say. I'm speechless. I can't believe that you have done all of this, and it really touched my heart like a knife. And I got Diana to thank. She organized a lot of it. I discovered that you have much more talent than computer science. Thank you so much, guys. I don't know. This is from all of us. What is for you and what is for your daughter? There is. I really can't believe that all of you came at that hour. On a Monday. Deserve it, sir. Yep. All of you. That's for you. All of you. Yeah. What do you think it is? Yeah, could you guess? Yes. Yes. A guy. Wow. And if I knew that 30 years ago, I would have did what I done. maybe I should have done more, because I really, you know, some of you here I didn't see for a long time. The thing is that I don't think I did anything really special. No. Oh. What? I really no. Honestly, don't think. I actually think that. I have done what every one of you deserve, and that's all.
And one last thing, that even after you graduate, you have to keep that in mind, that I will always be there. And he told me, are you a professor? I told him, yes. That's in Toronto. Said, are you a professor? Said, yes. Said, in Montreal? Said, yes. He said, I was your student 15 years ago. And he looked at the lady, which had nothing to do with that. Said, he was the best professor I had. From the moment you step into class, he knows who you are, he knows everyone's names, he knows everyone, and he calls you out. If you miss a class, he's going to be like, hey, Martin, why didn't you show up to class yesterday? I'm like, okay, I had something. I owe my my ability to understand the subject to Professor Hanna. He is there, as he says himself, 24/7 available. I don't know how he did it. He has like superpower, like antennas or something, and he sees it, and he's like, he says my name and say like, oh, what's the question about? Or are you confused? He'll go above and beyond for you. He's almost like an uncle or like a brother. He's like almost family. Sent him email. He replied right away, like asking if he wanted to talk to me on the phone. He really is like a father figure for all of us. There was one time I actually missed the final because of a health concern. And he actually called me up to see if everything was okay and checking if there's anything he could do for me. I could go and like just email Hanna and say, okay, yeah, I have this issue, personal issue, whatever, I want to talk to you. He said, no problem, he's going to answer you, no problem. Like, he can have a lot of stuff. He said, no problem, I'm going to meet with you. And you're going to talk, and a very genuine talk about how you could tackle it, what's the problem. He reminds me of elementary school and high school, how your teacher would know every single thing about you, your name, what's happening in your life, and all that. Aren't you the best teacher in CS and so on? A common viewpoint held by many students, I'm sure, because, well, you do a lot for us. Aiman Hanna is the most rated professor at Concordia University. It's one thing to talk about how much you actually care about students versus actually being really consistent in action. He told us how the grading scheme worked. He said, like, you know, this is how the grades work. And this is the last time I ever want to talk about your grades, because from now on, I don't want to hear about grades this, grades that. I want to hear about learning. Definitely the best teacher I've ever had. He has given us extra classes every week on Tuesday night after his lecture. In class, it's very apparent that Dr. Hanna knows what he's saying and he cares for the students, because the courses are made so meticulously that it's almost impossible for people not to understand by the end of the class. I don't really think there's one person who's ever left his class that hasn't been impacted by him. There's really a few, very, very few professors that actually can do that, that just make the content they're teaching so interesting and they care so much about their students. And I just want to thank you for that. By the way, if it's your first time going to his class, make sure you hide your cell phone or else it's going to end up on his desk and he's probably going to read one of your messages out loud or make up a love story. In my case, I never got to like, oh, I'm going to pick my phone. You know, you have 2 hours full is listening. And that's honestly just the energy he gave us. His methods of teaching, his patience towards his students and the positive energy that he brings to his classes are the qualities that makes him the most treasured professor. He comes to his office in weekends. He'll always put his students before himself. He had a makeup class and he didn't drink or he didn't have any food for maybe 6 hours. We feel comfortable around you and just thanks. I always come 15 minutes early to the class because I know the class would be full. Although it's a big class, many people have to bring chairs to be in his class. First time, first class with Dr. Hanna, he already knew all of our names before the class even started. How could you really remember my name when you see me? You could ask anybody and they would all say the same name. Even then, there are good teachers and then there's just Hanna. Super cool person, and I think he was born to be a teacher. Dr. Aiman Hanna, after 30 years of teaching, is hands down the best professor anyone could ask for. He's going to influence like another generation of like
great people has come by, and I'm pretty sure everyone can feel it. Everyone, every student can feel it, like this, the thing he's bringing to like every student's life. Днес в студиото на Зорница имаме един много интересен събеседник. Добре дошли, Мартин! Бихте ли се представили с няколко думи на нашите зрители? Добър ден, Яна. Много ми е приятно да съм тук. Да се представя с няколко думи. Аз съм ученик в Университет Concordia в Software Engineering. И аз съм тук в Канада вече от 16 години. Дошъл съм в 2003, когато съм бил на 8 години. А защо решихте да напуснете България и защо избрахте далечната Канада? Еми, това да ти отговоря този въпрос, за мен ще ми е малко трудно, понеже повече майка и баща ми са направили това решение, отколкото аз. Mm-hmm. Аз не съм имал голяма дума, бил съм на 8 години, но по това, дето знам, е просто, понеже майка ми е учила в френска гимназия в България и тя вече знаеше френски и английски език. Mm-hmm. Била е много по-добра на френски, отколкото на английски, и затова е, когато са търсили някъде да емигрират, са решили в Кебек специално, понеже се говори френски и майка ми знае френски, докато баща ми знае английски. Мисля, че това е най-голямия резон. Причина. Най-голямата причина за това, че са решили да тук в Кебек. А как ви се отрази имиграцията? Имате ли спомен от времето, в което заминахте? Как се чувствахте? Беше ли лесна за вас адаптацията? За мен персонално беше доста лесна, понеже бях по-малък. И още не реализирах много какво става. Майка ми ще ми вика, окей, отиваме в Канада, аз въобще не знаех какво е Канада. Всичко, което знаех от Канада е, че, което няма нищо общо, но играта канадска борба. Това е единствената ми идея от тази държава. Когато дойдохме тук, аз бях знаех малко английски, взимал съм английски класове в България, но нямах никаква идея от френски. Затова трябваше да ходя в клас да кюри, която беше една година да уча само френски. След което останалото ми беше доста лесно. Другите ми предмети нямах никакъв проблем. Така че за мен адаптацията доста добре мина. По-трудно ми беше много за родителите ми. По това, дето забелязах и това, дето са ми казвали. Специално когато дойдохме тук, докато си намериме квартира и така, живехме в едни наши приятели. За един месец бяхме от тях, ни помагаха. Един път, когато се намерихме квартира, разбираш се, най-голям проблем тук с всички имигранти е, че дипломите не са ти апровери. Да, уверени. Уверени. Затова майка ми трябваше да се върне в университет, прави 6 години университет. През това време баща ми правише деливери на пица, за да може да плаща семейния живот. Така че първите години бяха доста трудни, но след това един път, когато майка ми си взе дипломата наново, баща ми може, той се върна да работи в конструкшън и всичко вече оттам тръгна и вече стана много по-добре. Но първите години със сигурност бяха доста трудни за цялото семейство. Браво! Трогателно е, че говорите много добър български език след толкова дълъг престой в Канада. У дома на какъв език разговаряте с вашите родители? Разбира се, че на български да говорим. И всеки път, когато, както забелязвате, някоя дума ми липсва и я казвам или на английски, или на френски, понеже не се сещам как е на български. И винаги майка ми и баща ми ме поправят, се опитват да ме научат как да говоря български и възможно най-добре. Аз съм завършил само първи клас в България и от това ми всичко, дето знам. Знам как да пиша, как да чета доста бавно като първокласник, но говоренето все пак от много практис с родителите ми, като се връщам в България, си го поддържам, кажи речи. Това е много важно, когато се виждате с баба и дядо, да може да общувате. Точно, точно. А успявате ли да посещавате България и как поддържате връзка с близките си от там? В България се връщам, кажи речи, един път всеки 2-3 години. Бях преди 2 години си бях върнал да видя баба ми и дядо ми и сега това лято след 2 седмици пак се връщам да отида там да видя вързовчеди и чишови и така. Поддържането на връзка се прави по Viber, по Skype, си пишем от време на време, на Facebook се виждаме, но не повече от това. Разбира се, родителите, близките ми ме липсват и затова се опитваме да ходим възможно най-често, да ги видим и там в България. Или се кажем, опитваме се да ги гандърдисаме, те да дойдат тук при нас, обаче не искат кой знае колко много по-далече е за тях, специално за бабите, които са по-възрастни и е по-трудно пътуването. Точно така и финансово това е все по-сложно да ги накараме те да дойдат при нас.
Какво ви впечатлява от България, когато се връщате там? Когато се връщам в България, и главната причина защо се опитвам да се връщам, освен, разбира се, близките ми, което е най-важното, е, че там много обичам природата. Българската природа е просто страхотна. Да си ходиш на Балканите, на планините е страхотно. Чичо ми, с който сега ще, като се отивам след 2-3 седмици, се връщам в България с него, вече имаме планове да ходим в Балканите, и той винаги ми казва, че всяка година една седмица да отидеш само в планината, Стара планина, Родопите, където да отидеш, само въздуха, всичко те изчиства и се чувстваш после добре за цялата година. И затова го правиме с нашето семейство преди всяка година, те го правят още всяка година, и това се опитвам по това време да мога да се връщам в България и да минавам това време с тях в природата. Едно от нещата, което много ми впечатли миналия път, когато бях преди 3 години в България, дето го няма тук, в Канада, и аз много travel-вам around. Пътуваш. Много пътувам из тук, хода в Гаспизи, къде ли не. Но когато пътувам в България, това, дето страшно много ми впечатли, е, че кажи речи, на всеки 5 км има едно село. На всеки 5-10 км има нещо да отидеш да видиш, някаква планина, нещо интересно. Докато тук можеш да караш 100-200 км, няма нищо, няма да минеш през село, няма да минеш през нищо. И това страшно много ми е интересно всеки път, какво да в България. Какво бихте предпоръчали или подсказали на ново пристигналите младежи от България? За работата, за училището, за приятелите, за френски език? Разбира се, това е... Отговорът е различен за всеки човек. И специално на колко години. Ако някой млад, като мене, който идва към 8, 10, може би до към 12 години, разбира се, няма да е чак толкова трудно на тях, понеже ще имат време, още са млади, ще имат време да се адаптират, да научат езика и френски, и английски, и за тях ще е лесно. По-трудно ще е за родителите. За някой, който идва вече по-възрастен, към 18 години, 17, 18, 19, може би идва само да учи в университет, ако знае само английски, ще се оправи. Френския не е задължителен тук. Както също английския не е задължителен. Задължително да имаш един от двата езика. Ако имаш двата, много по-добре, имаш много повече отворени врати, но с един език можеш да се оправиш без никакъв проблем. Така че, да, най-важното е да имаш един език. Един път, когато познаваш един от двата езика, вече тук много хората са много отворени. Много лесно можеш да си намериш приятели и да имаш връзки, контакти. И в университета няма кой знае колко проблеми. Идваш си в университета, да си учиш и ще намериш приятели. Важно е да отидеш в първите седмици, когато ти организират различни активитета, за да точно те са за това са направени, да можеш да си намериш приятели. Да. И важно е да отидеш на тях, ако идваш да учиш тук. На Фраш, да. Например. Ще говорим за това малко по-късничко. Бихте ли споделили и от вашия опит? Лесно ли се намира работа? Добър ли е жизненият стандарт в Канада? От гледна точка на един студент. Да, жизненият стандарт в Канада е много добър. В гледна точка на студент, като мен, например, аз си работя през лятото, правя различни интерншипове в моя домен, стажове. Да. И благодарение на тях имам достатъчно пари, например, да живея на квартира. Съм самостоятелно в момента. Аз не живея вече с родителите ми и това е възможно благодарение на това, че заплатата е доста добра. Още като бях по-млад, е доста лесно да се намери работа тук в Канада. Бях, може би, на 16-17 години, не знам точно колко, когато майка ми ме задължи да отида да си намеря първата работа. И просто как си намерих работата, отидох в един гараж близо до нас и си давам CV-тата, ги давам напред-назад. И в гаража давам CV-то и човека там ми гледа CV-то и ви казва, ти българин ли си? Ми каза на английски. Ти българин ли си? Към, да, говориш български? Да. Взима CV-то, мачка го, хвърля го назад, вика, това е само глупости. Аз съм словак и хората от България ги вярвам в тях. Знам, че те са трудолюбиви, че добре работят, така че всичко това, което имам да задавам за тебе, че си от България, знам, че ще правиш добра работа. Готов ли си утре да почнеш работа? И така работих 4 години в този гараж и научих как да работя върху коли, благодарение на това. Много интересно беше. Прекрасно, виж как ми помогна това, че сте българин. Да, да. А защо избрахте точно да учите в Конкордия, в университета Конкордия? И защо избрахте точно специалността софтуерно инженерство? Избрах това, понеже
Конкордия е на английски, първо. И има два университета в Монтреал, деца на английски, Конкордия и Мегил. Френския ми не е толкова добър, колкото английския ми, затова аз бях решил, че искам да уча на английски. Защо отидох точно в Конкордия повече от Мегил? Е, понеже в Конкордия са повече по-applied. Много повече hands-on, учиме как да използваме работата и повече от теорията върху тях. И това е нещо, което повече на мен ме интересува. Защо Software Engineering точно е, това е интересна история. Когато бях в секундара, в гимназията, преди да отида на СЖЕП, аз не обичах химия, но обичах физика. Знаеш, че исках да отида да правя някаква инженерна специалност, не знаех коя точно, понеже баща ми е инженер. Понеже не обичах химия, имаше една програма в СЖЕП, където отидох в Шамплейн, която се казваше Computer Science and Mathematics. В нея просто е също както Pure and Applied Science, което е програмата, дето ти трябва за инженерство. Разликата е, че на място да имаш химия, учиш програмиране. И аз не знаех въобще за Software Engineering преди това, но в тази програма разбрах, че мен ми харесва програмирането и че нещо, дето съм добър. И затова реших да отида в Software Engineering след това, благодарение на тази програма. Бихте ли ни разказали за дългогодишният проект Capstone, който всеки един завършващ инженер трябва да предаде? И коя тема избрахте за вашия? С удоволствие. Както ти каза, проектът Capstone е проект, който на всеки завършващ инженер трябва да го направи. Той има дължина. Отнема 8 месеца и трябва да се направи в екип. Нашия екип, какво ние решихме да правим, е система, дето ще прави surveillance върху обекти, различни construction sites около Монтреал. Тази система как ще работи, ще има камери, които ще детектват движение, ще има vision, night vision през това време. И ще мога, един път, когато детектва движението, ще изпрати autonomous дрон, който дрона ще отиде да провери дали наистина е някой, дето няма място в този обект. Някой, дали всичко е наред. Дето иска да краде или да прави вандализъм. Като детектва и идентифира, че е човек, ще алертва автоматически секюритито, което ще е там. Това е идеята за момента. Очаквайте продължение на интервюто в едно от следващите ни предавания.